Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам тебе. Златото ми бе, мангавът от ме. Златото ми бе, обичам си тебе. Как дойде в живота ми гръмът ясно небе, как спечели сърцето ми тия къла ми взе. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Ние само мои. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам тебе. Златото ми бе, мангавът от ме. Златото ми бе, обичам си тебе. Как дойде в живота ми гръмът ясно небе, как спечели сърцето ми тия къла ми взе. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Ние само мои. Гледайте го колко е готин, гледайте го колко е хубав, гледайте го колко обичаме, злато наричаме той. Златото ми бе, момичето ми бе, всичкото ми бе, обичам тебе. Златото ми бе, мангавът от ме. Златото ми бе, обичам си тебе. Златото ми бе, златото ми бе, златото ми бе. Обичам си тебе. Как дойде в живота ми гръмът ясно небе, как спечели сърцето ми тия къла ми взе. Щом погледнах в очите ти, влюбих се веднага и разбрах, че живота ми искам с тебе да споделя. Гледайте го колко е готин. Стефани. Галина.
Ти дай това. Кога Кирила? Аз ще се опитам. Ай, цяло не си бе. Значи има такава. Искаш ли да я направя? Руката да я направя? Цяло не бе. Цяло не. Ти го снима? Ще държиш ли си? Ай, ти го снима? Добре. Кажеш, че е люка за бебето. Искаш да го направиш, кой ще се служи за такова са. Сега момчета всичките. Аз така с шампус. Това дай го тук да го снима камерата. Дай. Той ти я шампус? Гана ще я държиш? Или я, да става тук. А? Ила и ти малко да я държиш. Ай, Кирила. Така да оставя това да държиш. Има Кирила. Да, турбичка се оставя. Последно, ако трябваше да снима, Подай я само лекичко. И я прикрепвай. Тя е малка, прикрепвай я. Селина, виж към камерата. Виж към камерата. Стефан, дръж си чанката. Дай тя аз я държа. айде баба, айде да ти да случи малко светло. Да не плаши май. Дай бабите ви. Айде, излети сега. Не може после не може, баба. Има други хора, после ще дойти да ми. Минута. Айде, Кирила, давай, маме. Айде, служи така, мама, да го снимат. Айде. Айде, куртото, кофата. Розови са, да знаеш. Розови ги поиска, розови. Така, и това са от нас. Чакай сега. И това са от нас. Бебишките. Айде да не е жива и здрава. Ама много ли да е това, беби, нашето? Това са от нас, Светле. Тези парички ги праща лелето Сайма, да знаеш, за бебето. Така, това са от батко Тиско и Даниела. Да знаеш. Чакай малко само да ги скана. И тук да ги снимай. Ето. Това са от тях. От Даниелчето. От Испания. И баткото Тиско. Ето и това, да. Това са за Йолина. И за Йолина подаръци има. Йоли, баба, ето и за Йолина. И на нея взеха. Както взеха на другата и на другата взеха. На двете взеха дрехи. Айде да това. Чакай да вземем бебето. Ади, Кери, искаш да снимаш мама с нея? Ана, отвори очи, Кери. Виж какво става тук, виж. Айде, ела, мамо, да си правим една снимка. Айде, Светле. Ела. Айде, така. Искаш ли да подържиш малко, мамо? Айде, подържи за 2 минути. От тази страна не искаш. Полека се. Айде, мамо. Вай, бебето, много реве. Много реве, бебето ми. Обърни се към камерата, мамо. Йоли, бабо. Бабо. Айде се пресни нещата. Бъднеса да съм дома да се учи. Няма мама. Искаш да я свържи? Еди, бързо ти направите на снимка. той зона Добро прекровати, Джело. Върху легото я служи. Айде, Адашки, давай. Ево на моята принцеса. Мода е бутнич направо вътре, ако искаш, ама трябва да рибе пак. Тя ще прибем. Джело, айде дай, покажи.
Златни обици на Дашката. Светле, там ти ги оставя. Айде. Ай, Сашо сме. Ето, за да може да си я трешиш. Айде, взимай си, а? Ще силна оценка направите? Да. Чакай се да пусна. Али, колко е хитра. И аз не съм се снимала фото от къса, дядо не се е снимала. Давай, тикай си ги. Хубаво, да. Аре, Кирил, живи се и ти там, да си носим на тебе.